Здравейте! С наближаването на зимният период днес решихме да ви покажем как се монтира една суха дизелова печка. Моделът пред нас е 8 кВт, по-известен с това, че всичко е вградено в него. Серията има вграден резервоар и всичко нужно за пълната функционалност без никакви трудни усилия. Основно за моделите на сухите дизелови печки те се разделят на два вида. Единият модел е така нареченият за вграждане, а този пред нас има всичко вградено в него. Първото е, нека да разберем каква е цялостната структура на една такава суха дизелова печка. Отваря се изключително лесно, чрез няколко клипса отстрани. С този начин да видим вътре каква е цялостната структура и какво съдържа моделът от едната страна и от другата страна. Ето по този начин. Така. След като се откопчее, просто целият капак се вдига. Ето. Така. Хубаво е, за да се запознаем с цялостната структура на печката, да видим какво има вътре. Така, след премахването на скобите, целият капак се надвига. Ето така. Може да го оставим настрани за момента. Това е вътрешната структура на всяка една дизелова печка от този тип. Тя съдържа резервоар, помпа за горивото и самата печка. За цялостната експлоатация на нея не са нужни големи усилия, единствено да се свържат аксесуарите, които са в комплекта и да се налее гориво. Нека да изглобим набързо и да започнем с реалният монтаж на печката. Само да кажа, разликата между печките от този тип, които са индивидуални и могат да се ползват навсякъде, като гараж, в самата стая в дадена къща или в работилницата, не е нужно да се монтират на някакво специфично място. В смисъл, където ви е удобно, просто си я пренасяте и така нататък. Моделите, които са за вграждане, те съдържат само и единствено печката и отделните компоненти за нея. Монтажът е абсолютно един и същ при всяка една дизелова печка. Нека да я изгубим и да започнем с истинският монтаж. В комплекта на печката се съдържат няколко неща, които ще са ни изключително нужни за самият монтаж. Първото нещо, което видяхме, разбира се, това е дистанционното управление, с което печката се контролира от разстояние. Него го оставяме настрани. В комплекта се съдържат следните неща. Първото са въздуховод, който служи за изкарване на горещият въздух в посоката, която е нужна. Настрани. И друг по-малък такъв, който се използва за входящият въздух към самата печка, така наречения студен въздух. Другото нещо в комплекта, това е ауспух. Имайте на предвид, че в комплектите не са много дълги ауспусите. Ако има нужда от по-голям, в нашия онлайн магазин разполагаме с различни дължини ауспуси до 3 метра. В комплекта също се съдържа ето този огнеупорен кълъв за ауспуха. Когато печката функционира, самият ауспух загрява изключително много. Това е изключително важно, за да може освен да си спестите проблеми с запалване или нещо подобно, да се подсигурите, че няма да има проблем с никакъв пожар. Така. Другото нещо в комплекта са, нека да отворим,
филтър за входящия студен въздух. Монтажни скоби и болтове, които ще разгледаме малко по-късно, и така нареченият заглушител. Нека да го оставим това настрани. Нещо важно за самият заглушител, изключително важно, той се монтира в краят на самия ауспух. Ето така. И неговата основна функция, освен да намали самият силен шум от изпускателя, е да предпази и от конденс. Изключително важно е, в долната част на самия заглушител има дупка, което означава, че трябва да бъде монтиран по начин, по който тази дупка да помага за кондензът, ако има такъв. Случаят точно в тази посока. Другото към допълнение са две части, чисто декоративни, за самия въздуховод пред. Но за тях малко по-късно. Така, нека да преминем към същинският монтаж на печката. За целият монтаж са ни нужни две неща. Първото е макетно ножче и отверка. В детайли съм си взел една миша опашка. Ще ви кажа в последствие за какво ще ни е нужна тя. Така. Самата връзка, конкретно на този модел, електрическа, се осъществява чрез кабели за 12 волта плюс и минус. По-новите модели имат, освен 12 волтово захранване, могат да работят и на 24 волта. Към печките може да се вземе трансформатор, който да се монтира за директно монофазно напрежение 220 волта към 12 и по този начин да я свържете директно в домашната ел мрежа. Така, това е конкретно единствено за електричеството. Нека да обърнем самата печка ето така, за да видим по-важните и части. В долната част на печката са двата вход и изход. Единият от тях служи за монтирането на ауспуха, а другият служи за монтиране на входният въздух, входящият въздух. Самите дупки не могат да бъдат объркани, защото имат различен диаметър. В случая задната част се използва за въздух входящ, ето така, а предната част е за ауспухът. Ауспухът не може да влезе по обратният начин, защото е прекалено широка дупката. Малко детайли конкретно за монтажа. Нека вече да си изкараме скобите и да започнем с цялата сглобка. В комплекта са включени различни скоби с различен диаметър, като две големи, които са за въздуховода, две по-малки, които са конкретно ще ви покажа за тръбите, изпускателната и за входящия въздух, и малките, които ще се използват в последствие, ще ви покажа за къде. За улеснение. Нека първоначално да започнем с монтирането на входният въздух и на изпускателната система. Улеснено е, за да може, когато се сложи скобата на самата част, нека да използваме по-малките, че са по-удобни в случая. Когато се постави самият ауспух, ето така, с скоба, много трудно би имал човек достъп до самият болт. Заради това има една дупка от горната част, ето тук, където може да се затегне болта. Нека да го стегнем. Ауспухът вече е монтиран и продължаваме с входящият въздух. Взимаме една скобка,
от малките. Ето така. Слагам я вътре. Хубаво. И завиваме от дупката. По абсолютно същият начин. След като са монтирани, прекарваме студеният въздух отзад. Така. Това е за долната част. Нека сега да ви обясня защо си взех мишо опашка. По-удобно е, по-лесно е. Филтърът, който се слага на входящия студен въздух на самата печка, се закача ето по този начин. Готово. И се пристяга изключително лесно с мишата опашка. Няма никакъв проблем, това е студен въздух, няма нагряване, така че може да се остане преспокойно в тази позиция. И това го отрязваме. Така. В тази част сме абсолютно готови. Вече по-специфичното, нека да обясня. Самия ауспух трябва да бъде изведен настрани. Но тъй като печката трябва да е малко по-нависоко, за да виждате защо, аз съм си взел един помощник, който сега ще прикрепим ето тук. Ето така. В тези две части на самата печка е много важно да се поставят някакъв тип крачета. Идеята е просто самата печка да бъде навдигната в някаква, примерно казвам, ето такава височина. Нека да я поставим за момент ето по този начин. Ето така. След като вече имате крачета и печката е монтирана, се отваря ето това защитно чорапче. Слага се на ауспуха. Пак казвам, изключително важно и нужно е. И самия заглушител. Пак да потвърдим, заглушителят се слага по такъв начин, за да може, ако има конденс, да излиза през дупката. Малки насоки, тъй като това е единственото важно, което трябва да се свърже за печката. Нека да ви я бутна, за да покажа. Монтирали сме входящия студен въздух, ауспухът в случая е спускателната система и единственото, което остана е самият въздуховод. Нека да я завъртим, за да покажа. Въздуховодът се прикрепя с голямата скоба за предната част на печката, където е самият контролер и се притяга с отверка. Готово. В предната част и се слага чисто декоративно ето това гофренце. Двете части се затварят ето така. Клип. И се монтира отпред. По този начин печката е абсолютно готова за работа. Когато самата печка е монтирана по този начин, единственото, което трябва да направите е да я напълните с гориво. Разбира се, е включена задължително към захранването,
и да я стартирате. За да стартирате печката първоначално има няколко режима. Съветваме да се избере режим от H1 до H6, просто да се избере най-високият, за да може самата горивна помпа да нагнети достатъчно двигателя, за да почне да духа топло. Температурата, която поддържа на максимална мощност, е над 30 градуса. Разходът на гориво на моделът пред вас, това е 8 кВт суха дизелова печка на марката Weber, харчи между 160 грама до около 600 грама на час дизел. Така, другото по-специфично нещо е самият вътрешен монтаж. Тъй като самият ауспух е желателно да бъде изведен извън помещението, в което ще се отоплява, тъй като отделя вредни емисии. Имаме, не е в комплекта, продава се отделно аксесуар, който сега ще ви обясня за какво служи. Конкретно за аксесуарите на дизеловите печки имаме нещо под ръка, което е изключително важно, ако ще монтирате такъв отоплителен уред в конкретен гараж или затворено помещение и искате по рационален начин да изведете ауспуха навън. Нека да ви го покажа. Това представлява вход за ауспух за стена. Нека да отворим. Изключително удобен е. Монтажът е повече от лесен. Какво се съдържа в него? Ето това е технически вход за ауспух, който се монтира на стена с оплътнение и монтажни болтове. Неговата функция е реално монтирате това от вътрешната страна на стената, прикрепено отзаде с скобата, за да може просто да включите ауспуха директно в него. Нищо друго. Това е към една от частите, с допълнителните ни аксесуари. Тя ще ви ги покажа на малко по-късен етап. Нека да направим едно бързо обобщение за цялостния монтаж на печката. Монтирахме входящия студен въздух, монтирахме основният въздуховод. Пак казвам, той може да бъде разклонен, разстроен с различни видове аксесуари, които се използват. Монтирахме ауспухът, сложихме предпазното противопожарно кълъвче на него и трябва да се сложи единствено и само заглушителят. Това са основните неща, които ви трябват, за да функционира печката на пълен капацитет. Надявам се да съм бил полезен. Нека да разясним също и за какви аксесуари може в допълнение да използвате към самата печка. Монтажът на суха дизелова печка не е труден. Дали ще е модел, който ще е събран с всичко, или ще е такъв за вграждане в автомобил или каравана, реално използвате един и същи начин на работа. Ние имаме и допълнителни аксесуари, които биха улеснили в пъти самият монтаж на печките, като, както ви показах по-рано, специален изход за ауспух. Имаме резервни маркучи от много висок клас с филтри, горивни маркучи. Имаме контролери с дистанционно управление. Имаме разделители на въздухопровода, които могат да стигнат с две клапи. Имаме и премиум заглушител, който може да се монтира на всякакъв вид дизелова печка. Благодаря ви, надявам се да съм бил полезен. Ако желаете да видите нашата пълна гама от сухи дизелови печки, посетете нашият онлайн магазин mobile1.bg.